Скъпи съграждани, казвам се Сали Табаков и съм водач на листата за местни избори 2023 година за общински съветници. По професия съм юрист, но развивам успешен бизнес от 30 години. Мисля, че с опита, който притежавам, ще допринеса за по-доброто управление на община Варна. Ние от Движението за права и свободи град Варна отговорно заставаме пред вас и искаме вашия глас за ново начало в управлението на град Варна. Ние ви уверяваме, че проблемите на хората ще станат дневен ред в община Варна. Уважаеми съграждани, призоваваме ви да гласувате за ДПС с номер 57 на 29 октомври 2023 година за общински съветници. За едно ново начало в община Варна. Благодаря ви за доверието.